мен много ми допада самото име ILI-ILI, което има това колебание типично за мен. Аз наистина вярвам в колебаещия си човек и така и екзистенциалистите са вярвали в това. Така че просто на всички точки на представянето беше такова. Вау! Голема благодарност до програмата Креативна Европа, до издавачката Куќа ILI-ILI, што го доближи овој роман. Велат и самите дека тагата е нераскинлив дел од нашиот бит овде, меѓутоа не знаеме како е незината физика, зборуваме за обично за хемијата што постои меѓу нас. Физика на тагата според сите мерила беше литературна бомба во Бугарија во 2012, но и потоа. Тагата е организаторот, метафизичкото ткиво кое ја држи физиката на Господинов. Тоа е копнежот по нешто што не се случило. Ненадејна освестеност за тоа дека животот ни се лизга, дека животот, нештата во него, нема да ни се случат. Нам поради некои причини, било да се тоа лични, географски или политички. Това е книга, която събира онова, което се е случило от моя живот, от Минотавъра насам, и което ще се случи след това. Така че тази книга си се пише в хода на времето. Едно нещо, ние сме шампиони, като говорим за претенциите. България има предвид, според Economist, и от това също го има в романа, България е най-тъжното място на света, според изследването на Economist. Така че поне в нещо сме световни шампиони по тага. Вистина е дека Господинов се обидува да разкаже приказна, да разкаже ни за приказни, да разкаже ни за фрагменти од приказни, за тоа некое најтажно место, но и му овозможува на нараторот, фикционализирајќи, да се справи и со својата собствена тага, стабилизирајќи ја, односно барем обидувајќи се да ја затвори во некаков имагинарен циклус. Много рано, бях на 6 години, сънувах един кошмар, един страшен сън, кој се повтаряше непрекъснато, и исках да го разкажа на баба ми. И баба ми каза, не бива да го разказваш, защото като го разкажеш, той ще се сбъдне. И тогава аз нямаше какво да направя и реших да го запиша. Тък му се бях научил да пиша и с големи, грозни, криви букви го записах в тефтера на дядо ми. И това беше първото нещо, което записах изобщо. И след това този сън повече не се повтори. Така че разбрах тогава, в този ключов момент, че писането помага против кошмари и против страх. Много се радвам, че има този прозорец на корицата. Това е от една от историите вътре. И целият роман, ако трябва да кажа, тръгна от два образа. Единият беше моя спомен за този приземен прозорец, сутеренен прозорец, който е на нивото на тротуара, едно полумазе, където ние живяхме в градчето Т, като деца, като малки, понеже там бяха много евтини квартирите. И живяхме в една стая с майка ми, баща ми и брат ми. Майка ми и баща ми спяха на земята, а пък аз и брат ми на леглото. И прекарвах целите си следобеди на този прозорец тук и гледах хората като крака и котки. Крака и котки. И си съчинявах отгоре кой минава. Съчинявах си истории. И това беше първото усещане за изоставеност. Аз не бях изоставен, имах майка и баща, но
но те бяха на работа. Аз бях сам в къщата, беше ме страх от тъмното в стаята, стоях на прозореца и целият ден прекарвах така, докато се стъмни на този прозорец. Най-смешните истории могат да ме разплачат и най-тъжните истории да ми се сторят смешни. Тук, особено на Балкана, двете са много здраво вплетени. Много от нещата във физика на тъгата са... съществуват. Там има една история за изоставеното дете, забравеното дете на една мелница, воденица. Тригодишно дете по време на Първата световна война, което просто е забравено там. И това е историята на моя забравен дядо, който се казва Георги Господинов. В този смисъл малко е заблуждаващо, че героя съм аз. По-скоро е дядо ми, който се казва Георги Господинов. Той е забравен там. И тази история винаги се е повтаряла в моя род като смешна история. Майката на моя дядо, която аз помня, прабаба ми, тя всички разказваха, ами аз имах 8 деца, как да не го забравиш, нали? И по-късно, като започнах да пиша тази история, тя се оказа много трагична история всъщност. Аз си написах от гледната точка на това дете, което се събужда на една мелница и вижда, че майка му вече я няма. И всъщност една от дъщерите по средата на пътя, каруцата се прибира към селото и една от сестрите на дядо ми се сеща и казва: мамо, забравихме Георги. И там има една минута мълчание. Защото майката не е спряла веднага, не е казала: връщаме се. Не, там има една минута, в която майката мисли. И за тази минута има три страници, защото е много важна минута, в която надничаме и аз, и дъщеря ми, и всички от тази минута. Да, всъщност историята не се оказа толкова смешна, колкото аз се знаех като дете. И затова е тази книга. Такива истории има. Истории за неща, които са премълчани. Понеже героя вътре е емпат, свръхемпат, който влиза в историите на дядо си, на баща си, на близките хора, през онези пукнатини на тъгата, през премълчаните истории. Ако има нещо, което не разказвате, той влиза и заживява като вампир на историите в тази история. Може би най-хубавото, което съм получил като критика, като отзив за физика на тъгата, беше една бележка от мейл, от непозната читателка, на която ми предстояла тежка операция в болницата, много тежка операция, и която ми написа, че след като прочела физика на тъгата, е усетила, че и се живее. И това е, може да се представите какво е за... Това е най-хубавото, което може да се случи. Ако трябва да кажа кое е най-важното за един писател, освен тъгата, хумора и така, най-важното е да има сърце за другите, да е чувствителен, да има ухо и око за чуждите истории. Няколко малки чудеса хубави. Mm-hmm. Това е мястото, където на чаршията вчера след обед, докато се разхождахме, срещнахме Горан Стефановски и мой любим британски драматург Том Стопърт, което само в Скопие може да се случи по такъв хубав начин. И разбира се, най-вече това, което ще остане, беше невероятната атмосфера вечерта на четенето с препълнения салон, с многото млади хора, които дойдоха, с които си говорихме. Има понякога такава магия, която се случва. Има такива вечери, не всички са такива, но понякога става. И така, имаше любов между нас. Има. Мисля, че тук се така усещам наистина
обичан и разбран, което е мен много ме зарежда и ме радва. Thank you.